Как е новото име според вас на магазин Манио? Мария, Ракия, Магия или Illusion? Магия. Illusion. Според теб? Мария. Мария. Не Ти знам. какво каза? Магия. Добре, имаме един наблюдателен. Магия. И аз съм за магия. Добре, магия. Следващия въпрос. Кое е първото нещо, което се случва с дрехите, когато пристигнат в магазин Магия? Отговор А. Директно се закачат на закачалките. Б. Биват изгладени с пара. В. Минават през контрол и сортиране. И Г. Получават ценови етикети. Там по контрол. Според вас? Според мен. Да се чуе Б. Отговорът е В. Минават през контрол и сортиране. Как се наричат дрехите от 80-те и 90-те години? Отговор А. Ретропоп. Б. Винтидж. В. Y2K или Г. Дедсток. Ретропоп. Според мен, да. Най-вероятно, да. Винтидж. А според теб, коя е най-често купуваната дреха от магазини втора употреба? Напиши в коментарите.